драги приятели, това би било доста неудобно. Окей, имаме ли шанс така? Май имаме шанс. Перфектно. Сега вече е перфектно. Когато станах тази сутрин и започна да си оправям бюрото, да подреждам, да почиствам, за да съм готов да си започна работния ден, се сетих за нещо, което може би ще е интересно да ви разкажа. Снощи говорих по телефона с Калата. Калата е човека, който в FlashGate се занимава с програмиране и публикуване на съдържанието. Най-вече в стандартните социални мрежи, като Instagram, Facebook, Google My Business, тем подобни. Настроява нещата, прави да изглежда добре и ги пуска. Съответно, говорихме си по телефона и реших да го апдейтна за това как се развиват нещата. Му казах, между другото, днес излязах да си взема кафе и всъщност най-вероятно ще работим с двама нови клиента. И тогава ме пита, как го правиш това? Смисъл такъв, как така излезе и след това се прибра и имаме някакви двама нови потенциални клиента. И аз му казах, добър въпрос, виж, това може би ще е интересно да ти го разкажа, защото нали, по този начин той, като човек, който е малко в сянка, в смисъл такъв, че той стои и върши някакви задачи, но той всъщност не винаги вижда цялата картина. И му казах, окей, ще ти разкажа, защото вярвам, че ще е интересно. Това, което се случи, че излязох, бях в странно настроение, някакси не се чувствах, не чувствах стойността в себе си вчера сутринта. Не знам как да го пиша, просто знам, че ви имате такива дни също. Събужда си и си казваш, нищо не струвам. Нищо не струвам и имаш две опции като цяло. Едната е, ако имаш тази възможност, просто да лежиш цял ден, да гледаш YouTube и да едеш чипс. Другата е да направиш нещо, с което да демонстрираш на самия себе си, че това, което чувстваш в момента, не е истината. Окей? И това, което реших да направя малко разярен сутринта, си казах, аз ще изляза навън, искам да прекарам малко време в студа. И не знам защо ще трябва да ме да си облека костюм. Обичам костюми, но мразя да се представям на първа среща с костюм, в смисъл с клиент. Не мисля, че това е правилният начин, поне за мой тип работа, мой стил на комуникация, но обожавам костюми. И не знам защо, буквално реших да се сложа костюм сутринта, за да отида до магазина, да взема една пратка от Speedy, да си изпия кафето и така нататък. Съответно, не знам, тръгнах и се замислих, окей, чакай малко, тук има доста, беше доста рано, около 8 нещо сутринта, понеже ставам още по-рано, но още не бяха отворили повечето бизнеси в квартала. Съответно, трябваше да изчакам, просто защото си мислех, окей, какво ще стане, ако аз опитам да намеря някакъв нов клиент? Е така просто да говоря с хора и демонстрирам на самия себе си, че аз имам стойност и че знам да правя неща, които много малко хора могат да правят и още по-малко в тази сфера. Нали? Говорим за маркетинг като услуга, която ние предлагаме на клиенти, но ние също имаме нужда от маркетинг. Съответно, много е вероятно ти, който и да си предприемач, фриленсър, част от екип, да имаш собствен бизнес, каквото и да е. И да си кажеш, окей, маркетинг, сега ще търсим клиенти, как ще търсим клиенти, ще направим уебсайт, ще направим фейсбук страница, ще направим инстаграм, ще платим за реклама и клиентите ще дойдат. Окей, това е един начин, но това е модерният начин, към който отиват всички, защото изглежда трудно, защото отнема много време да направиш всичко това, но не винаги ефектът е толкова значителен. И какво би станало, ако направим нещата малко по-олдскул, просто отиваш и говориш с някой. Това е което реших да направя вчера. Съответно, има едно кафе наблизо, с някакво гръцко име, май беше нещо, не помня. Но ми се стори готино като дизайн, готино като концепция. Изкарах си телефона, отворих Google Maps, видях къде съм, видях къде е заведението срещу мен и го нямаше. След това го потърсих по име и тогава излезе. Значи беше толкова невидимо в Google Maps, че си викам, вау, те въобще не се виждат. След това ги потърсих във Facebook, видях колко е жалка ситуацията там. Малкото неща, които постват, са много кофти направени и скучни като цяло. И си казах, окей, ще отида да говоря с тях. Влизам, разминавам се с сервитьорка, казвам, извинявайте, управителя тук ли? Да, може ли да го повикате? Да. Показа се една жена, говорих с нея, оказа се обаче, че тя не може да взима такива решения, защото това е франчайз, който се контролира от Гърция и схемата е много сложна. След това, все още беше рано,
доста рано, съответно много други бизнеси не бяха отворили още, но минах по една улица и видях барбършоп. Си викам, а, това не беше тук преди около месец. Интересно, отваря в 10. Още около 9 и нещо. Това отваря в 10. Какво правим? Огледах се и видях една аптека, денонощна аптека, която, от която всъщност пазаря, която трябва да купя нещо от аптека, защото е много голяма. И си викам, тази аптека е голяма, излиза в Google Maps, нямат нищо в Google Maps, нямат нищо в Facebook, те не съществуват в Facebook, нямат уебсайт или поне аз не успях да го намеря, когато го търсих. Но имат потенциала да бъдат номер едно в радиус от няколко километра, защото е огромна аптеката. И в същото време се спомних, че почти никой не влиза там. В смисъл, когато аз отида, максимум съм видял още един човек освен мен, а е огромна. Влязах, попитах, здравейте, мога ли говоря с управителя? Да, аз съм. Беше една любезна жена на около, може би 60, 50 и няколко, 60, всъщност може би малко над 60 години. В момента, в който ми каза, че тя е управителката, усетих, че нещата няма да потръгнат, започнах да говоря с нея, тя ми каза директно, много благодаря, не съм заинтересована. Реших, че няма никакъв смисъл да опитвам повече. Излязах оттам и почувствах това чувство, което ти се казваш в момента, окей, пич, какво ми разправиш, че това е пълен провал. Не стига, че се чувстваш зле като станеш, отиваш да направиш нещо, за да демонстрираш, че не си толкова зле, колкото се чувстваш, че си. И става още по-зле. Тогава е важният момент. Кръстопътя. Това е момента, в който можеш да решиш, окей, ще се предадеш ли? Или ще продължиш напред? Съответно това, което направих, е да кажа, ми няма да се предам, нека поне да пробвам още няколко пъти, ей така за забавлението. В смисъл, така или иначе не върви, какво пък ще загубя? Съответно, барбършопа още не беше отворил, още беше прекалено рано, но има един фитнес наблизо. Отварям Google Maps, същата история, него го няма. Търси името на фитнеса, него няма никъде. Отивам, гледам, на вратата стои момичето, което по принцип е, нали, която те посреща, обслужва и така нататък. Пуши цигара, пие кафе навън, точно в хора. И казвам, здравейте, мога ли говоря с управителя? Ами, няма го в момента, с какво мога да ви помогна. Съответно, в този момент, когато те питат, тук започва важното. Когато те питат, няма го в момента, с какво мога да помогна аз? Това е момента, в който ти си пред един капан. Тези хора са някакси подсъзнателно обучени да те отрязват. Защо? Защото те имат респект към шефа си, към управителя, към истинския управител и не искат да го занимават с никакви глупости. Съответно, те предполагат, че ти си някакъв идиот, който просто ще досажда на шефа им и ако те ти помогнат да стигнеш до шефа им, на практика могат да им се скарат, могат да им направят забележка за това, че са притеснили шефа си с глупости. Съответно, казвам, ами, вие ли взимате решенията за този бизнес, конкретно, в смисъл бизнес решенията? Ами, когато шефа го няма, да, окей, но все пак той трябва да ги вземе, нали, кога го има, кога е тук. Ами, той пътува много, той всъщност е управителя, но той е управител на много локации в цялата страна, на различни бизнеси, съответно понякога идва буквално за 5 минути и заминава, и е много трудно да срещнете с него. За какво става въпрос? И тогава реших да създам малко близост, да кажа за какво става въпрос наистина. Разказах, казах, нали, вярвам, че можем да предложим нещо, което други не могат или не се осмеляват да го направят. Не, че практически не могат, просто не се осмеляват да го направят. И вярвам, че бъде заинтересован, защото е много изгодно, много ефективно. И наистина вярвам в това, работим с такива и такива бизнеси, вярвам, че се заслужава. Убедиха в крайна сметка и тя всъщност ми даде, ето тази бележка, няма да показвам близо, с името и номера на, трябва да звънна после, на този въпросен управител, на който аз трябва да му звънна. Съответно, обаче какво ми каза? На 90% съм сигурен, че няма да се получат нещата, понеже и той не взима решенията. Добре, а кой взима решенията? Собственика. Но собственика, той пък е отговорен за още повече работи и е много трудно да се стигне до там. Той е в еди кой си град, така нататък. Казах, окей, няма нещо. Благодаря ти все пак, нали, че ми даваш контакта. Аз от моя страна ще се опитам да не съм досаден. Кажи ми отколко доколко ще се е удобно да му звънна, за да не притеснявам човека. Тя ми каза. И така, имам телефонния номер, имам името на човека. Сега това, което остава, е аз да му се обадя и
Това, с което разполагам, са броени секунди да му грабна вниманието. Защото ако по тона на гласа ми, по думите, които използвам, по начина ми на изразяване, включително по акцента ми, аз трябва да го, да го впечатля. Ако не го впечатля, ако не му грабна вниманието, това е зает човек, който няма време за, за телефонни разговори за щяло и нещяло. Имам само един шанс. Окей? Okay? Това е. Имам един шанс да му звънна и да го убедя следващия път, когато този човек е в Пловдив, да се срещнем. Може би трябва да вкарам някакъв базик, нещо забавно, така че му привлека вниманието, след това да пусна 2-3 важни точки от това, което реално предлагам, но без да разкривам цялата история, за да мога да му грабна вниманието и той да има желание да дойде, да, да ми звънне, да се видим и да пием едно кафе. На мен това, което ми трябва да са 10 до 15 минути. 10 до 15 минути с един човек и съм обяснил всичко, което правя, правим и сме си оговорили вече среща за тест. Окей? Okay? Съответно, взех този номер, стана 10 часа и отидах към барбаршопа. Там беше момчето и беше странно. Влязох, той беше с тъмни очила, студена физиономия и си казаха, това ще е сложно. На същото отгоре, вижте каква грешка е да се правите на някакви интересни. Казвам го, защото аз не го правя, но вчера сутринта го направих, не с цел се правя на интересен пред други, а защото ми беше яко, беше ми яко да се облика така, за да се повдигна малко настроението. И отивам с костюм, при човек, който е браснар, с слънчеви очила, ледена физиономия, и аз излизам с този костюм и викам, здравейте, вие ли сте браснаря? Той ме гледа от глава до пети и вика, да, аз съм, то реално това място не е мое, аз така, иначе, към, нали, в главата ми първото нещо, което изникна е, това момче си мисля, че съм от данъчните или нещо. Съответно му казах, окей, виж, тук съм за да ти предложа нещо. Започна да говоря за маркетинг. Грешка. Никога не говорете за маркетинг. Маркетинг е мръсна дума. Той беше изключително незаинтересован. Казваме, че скоро ще няма собствено място. Тук споделя пространство с фризьорка. И всъщност интериора въобще не е приветлив, не е интересен, няма никакъв смисъл от маркетинг, но скоро ще няма ново място, където ще го направи наистина готино, негово си вече, в негов стил. И там би бил заинтересован от маркетинг, но пък ще се обърне със сигурност към братовчет си, който се занимава с социални мрежи и така нататък. Съответно аз му казах, окей, разбирам. И не с цел да омалважавам способностите на братовчетите, но мисля, че мога да предложа нещо различно. В този момент той стана, започна да се приготвя нещата, напълно ме игнорира, се едно съм метла подпряна на стената до него, просто ме заобикаляше и си върши нещата. И в този момент нещо ми щракна и си казах, окей, просто си тръгвам, дори без да кажа чао, просто трябва да си тръгна от тук. Абсолютно досарен съм му, той се опитва да му дреже, абсолютно безинтересен съм. И следващата мисъл беше, толкова ли си слаб? Толкова ли ти е достатъчно? За да се обърнеш и да се тръгнеш и да се предадеш, вместо да се бориш за този клиент. Този клиент може да е малък, имайки преди от другите бизнеси, с които работим по принцип, които имат множество обекти, много по-големи, много по-известни, много повече клиенти, много повече капитал, който могат да инвестират в маркетинг. Той е много малък. На всичкото отгоре съм удосарен. Игнорираме. За какво се боря? Но приемо като лично предизвикателство и си викам, окей, чакай да пробвам на последно нещо. Обърнах се към него и му казах, разбирам, че съм ти изключително досарен и искаш да се върши работата. Това, което ще ти кажа е, че опитвам се да предложа услуги, които никой друг не се осмелява в момента да направи по този начин. Всеки може да го направи. Никой не го прави, защото е страшно. Защото никой не познава пътя по-добре от мен. Той се обърна, явно си казва, той що ми говори така рязко. И му казах, виж, когато говорим за маркетинг, първото нещо, което ти изниква в главата е Инстаграм. Като говорим за Инстаграм, първото нещо, което ти изниква в главата са кифли, които се постват селфита или пък на снимка на новия маникюр, който имате или новата прическа или каквото и да е. Аз не ти говоря за това.
Сещаш ли са за тези видеа, които са в YouTube и в Facebook на някакви браснари в Нью Йорк, примерно, които правят някаква брутална трансформация с някакви мега ефекти на брадата, на косата и каквото и да е? Да, гледал съм супер много такива видеа, те имат милиони гледания и са брутални. В Facebook гледам, в YouTube гледам, викам, така. В този момент той разбра за какво говорим. И тогава му казах. Не го бях предвидил, аз просто импровизирах, но тогава му казах следното. Колко твои конкуренти в Пловдив имат такова видео? И той на момента каза, най-вероятно 0. Аз му казах, не искаш ли да си първия? Замисли се. И тогава реши, че е момента да подправя още ситуацията. И му казах, окей, аз не ти говоря за просто публикации или да постваме някакви текстове вместо тебе. Аз ти говоря за нещо, което знам как работи. Защото в YouTube имам почти 200 000 абоната, в Instagram публикувам по една снимка на месец, имам над 24 000 последователя и ако влезеш и видиш снимките, се личи, че не са купени последователи, защото имат лайкове, имат реални коментари от хора, които се личи от самите коментари, че ме познават и ме следват от години. От години. Как го правя това? Как мога да го фейкна? Как мога да платя за това? Разгледай. Извадих си телефона, но той извади неговия. Каза, напиши ми името си. Написах му името си в Instagram, отвори, скролна и каза, Това беше всичко. Това беше всичко, от което той имаше нужда, за да разбере какво му предлагам. И аз импровизирам, не винаги отцелвам правилната фраза, не винаги отцелвам правилната дума или правилната интонация, но идеята на цялото това видео, което правя в момента е да ти кажа, окей, всеки говори за Facebook и за уебсайт, всеки има вече Facebook и уебсайт, Instagram и Twitter и какво ли още не. Излез, бори се за клиенти, нека те отрежат няколко пъти, постигни целта си. Какво стана? Поговорихме още малко, дарах му няколко примера, показах му няколко неща. Пича беше абсолютно вдъхновен. Започнахме да говорим за това, кога се отваря новото място, как ще ми се обади, какво ще направя за него. И тогава му казах, в момента в който той беше най-загрял и вече беше с ентусиазъм, гледаше ме в очите, говорихме и вижда как се надъхва. Значи минахме от това той да ме заобикаля до това той да ме гледа в очите, да ме слуша и да бъде впечатлен. И това е момента, в който е затварянето. Директно му казвам, окей, не искам ти досаждам повече. Той ме прекъсна, вика, не ми досаждам. Няма нищо, знам, че имаш да вършиш неща. Имаш ми номера? Знаеш какво правя? Звънни ми като отвориш новото място, ще дойда и ще направя една демо версия. Напълно безплатно. Викни ма, правя го, пробваш го, след това говорим. Ако не ти харесва, черпиш едно кафе, усмихваш ми се и до нови срещи. Той ми се усмихна. Викам, много ми беше приятно, подарък си ръката. Той ме се споведе ръката, направи така. Сиреч, брато. Тръгнах си и сказах, вау, това беше едно добро постижение. Много лесно, когато клиентът те търси и вече е заинтересован от услугите, те знае какво предлагаш, знае какво правиш. Обаче да отидеш пред някой абсолютно непознат, да влезеш в офиса му, офис, кавичка, нали, това браснарски, фризьорски салон. И от студена комуникация, здрасти, добър ден, да стигнеш до бро, ще работим заедно. Е, това нещо сме го загубили. Ако говориш с баща си, с дядо си, с чичо си, те най-вероятно знаят за какво става въпрос, обаче ние сме го загубили. Защото ние си мислим, че всичко работи във Facebook и в Instagram и в уебсайтовете. И сега можеш да кажеш, добре, как така ти предлагаш такива услуги и в същото време казваш, че не е това начина. Това е начина, но това не е единствения начин и особено ако имаш нужда от клиенти или поради каквато и да е причина, искаш бързо да стартираш, по-добре го направи така. Освен всичко останало, което ще постигнеш едно личностно израстване, подобряване на комуникацията, смачкване на егото, което по принцип трябва да бъде балансирано, ако е прекалено високо, то ще падне, ако е ниско, ще падне още повече и когато постигнеш целта си, то ще се издигне, но ще се издигне базирано на истината, а не базирано на книгите, които си прочел и си мислиш, че вече си Гари Ви,
Били Джейн или как се казваше този тип, или който и да е друг от тия известните, които ти продават нещо, което е смислено, ценно, качествено, но ти само като прочетеш книгата вече си мислиш, че си номер едно. А всъщност отиваш на улицата и не можеш да кажеш едно здрасти без да заекваш. Окей? Okay? Добро утро на всички. Аз започвам да работя. Имам да отговарям на доста имейли. Имам да подготвям доста неща като цял днес. Защото е последният ден, в който мога да го направя. Утре имам много важни други задачи. Не знам какво ви се стори. Не знам какво мислите за всичко това, което ви казах. Би ми било интересно да стане някакъв диалог в коментарите. Окей? Okay? И ако има някакви въпроси или просто искаш да ме обслуваш, заповядай. Пожелавам ти хубав ден, качествено кафе и да ти спори в работата. Чао!